Милиони пластмасови бутилки се изхвърлят всеки час. Тъй като за разграждането на пластмасата са нужни стотици години, всяка изхвърлена пластмасова бутилка все още съществува някъде в природата. Рано или късно, много от тези бутилки намират път към океаните, реките и водоемите. Всъщност, пластмасовите отпадъци от опаковките от напитки са един от най-големите замърсители на морето. За щастие, има решение на този проблем. И то е съвсем просто. Нарича се депозитна система или система за възвръщаем депозит. Такива депозитни системи има вече в над 40 държави и региони. Нека да видим как работи депозитната система. Запознайте се с Лили. Здравей, Лили! Тя си купува напитка от магазина. Върху продажната цена се добавя възвръщаем депозит от 10 цента. Когато изпие напитката, Лили връща празната бутилка в магазина и си получава 10 цента обратно. Лесно е. В магазина бутилките се събират, съхраняват и накрая се изпращат в завод за рециклиране. В завода бутилките се сортират, а капачките и етикетите се отстраняват за преработка. След това пластмасата се смила на малки парченца и в последствие се превръща в нова бутилка. До тук всичко е ясно, нали? Производителят на напитки купува тази бутилка. Отново я пълни с напитка, доставя я на магазина, който отново я продава на Лили, която с радост я изпива и връща бутилката обратно в магазина. Не ви ли прилича на красиво синхронизиран танц на вечността? Добре, не чак. Но, действително, депозитната система е впечатляваща. По подобен елегантен начин могат да се събират и други опаковки от напитки, като стъклени бутилки, метални кенчета и картонени кутии. Вероятно вече сте съгласни, че депозитната система е добра идея, но ето ви още няколко точки, които да затвърдят убеждението ви на 100%. Депозитната система просто работи. В Германия, Норвегия и много други се събират и рециклират над 90% от всички бутилки и кенчета. Така замърсяването в околната среда с опаковки от напитки намалява с до 80%. Нови зелени работни места за събирането, транспортирането, сортирането и преработката на бутилките и кенчетата. Проучванията на общественото мнение по цял свят показват, че средно 80% от хората категорично подкрепят използването на депозитна система. И така, освен ако не сте замърсител, как може да не ви харесва всичко това? Научете повече и подкрепете депозитната система на www.zaземята.org и reloopplatform.eu.